Рибарят и златната рибка. Някога, ала много отдавна, на морския бряг живеели един беден рибар в своята стара колибка. Един ден, както обикновено, той отишъл за риба. И да не си се върнал с празни ръце, извикала подира му неговата свъдлива жена. Рибарят хвърлил мрежата си веднъж, хвърлил отваш, но нищо не уловил. Като я хвърлил за трети път, видял, че вътре помръдва една единствена рибка. Люспите й блестели като слънце, защото били от чисто злато. Що за чудо е това? Изумил се старецът. Рибката проговорила с ясен човешки глас. Не ме убивай, добри човече. Аз съм дъщерята на морския цар. Ако ме пуснеш, ще изпълня всяко твое желание. Старецът бил жалостив. Без да се замисля, той веднага е хвърлил в морето. Тогава златната рибка пляснала с лъскавата си опашка и отплувалата се не видяла. Върнал се вкъщи рибарят и заразказвал на жена си какво се е случило през деня. Като чула за златната рибка, старицата започнала да го хока. Глупак такъв! Щом тази рибка изпълнява желание, трябваше да й поискаш нещо. Виж на какво е заприличал старото ни корито. Не можа ли да я помолиш за ново? Тичай бързо на брега, повикай я и кажи, че имаме нужда от здраво корито. И го натирил навън. Хукнал рибаря към брега и срам не срам повикал златната рибка. Тя веднага подала глава от водата и попитала. Викаш ли ме, рибарю? Кажи какво искаш и на часа ще го имаш. Старецът те помолил за ново корито. Ти си добър човек, казала рибката. За това, че ме пусна в морето, ще изпълня молбата ти. Върви си поживо поздраво. Като се прибереш, на мястото на старото пробито корито ще намериш чисто ново, лъскаво и здраво. Хукна обратно рибарят, нямал търпение да зарадва бабата. Ала още, щом го видяла, тя започна да го хока. Глупак такъв, явно тази рибка наистина изпълнява желание. Трябваше да поискаш повече. Виж на какво е заприличала старата ни колиба. Не можа ли да помолиш за къща? Тичай бързо на брега, повикай рибката и кажи, че имаме нужда от къща. И го изпъдила. Замъкнал се рибаря към брега и срам не срам пак повикал златната рибка. А тя подала глава от водата и попитала. Викаш ли ме, рибарю? Да не би да не ти хареса коритото? Кажи какво друго искаш и ще го изпълня. Старецът те помолил за къща. Ех, рибарю, въздихнала рибката. Ти си добър човек. За това, че ме пусна в морето, ще изпълня и тази твоя молба. Върви си поживо поздраво. На място на старата си колибка ще намериш чисто нова къща. Тръгнал обратно рибарят. Вървял си по пътя и се чудил и се маял дали ще се зарадва бабата. А още като го видяла, тя започнала да го хока. Глупак такъв, щом тази рибка изпълни второто ти желание, трябваше да я поискаш още повече. Виж каква хубава къща ни даде. Не може ли да я поможе за по-голема? Тичай бързо на брега. Повикай я и кажи, че имаме нужда от дворец. Потътрил се рибаря към брега и за трети път повикал златната рибка. Викал, небето притъмняло и морето се развълнувало. По едно време дъщерята на морския цар подава глава от водата и попитала. Какво има, рибарю? Не ти ли хареса къщата? Колкото и да се срамувал, старецът е помолил за дворец. Добре, рибарю, отвърнала чудната рибка. Ти си добър човек. За това, че ме пусна в морето, ще изпълня и тази твоя молба. Върви си поживо, поздраво, а на мястото на новата къща ще намериш дворец. Тръгнал обратно рибарят. Вървял и си мислил колко доволно и честита ще бъде жена му. А още, щом го видял от порта на великолепния си дворец, пременена в гиздави дрехи и накичена с злато и скъпоценности, тя започнала да го хока. Глупак такъв, трябваше да поискаш от рибката още повече. Тичай бързо на брега и кажи да ме направи царица. Клетият рибар отново се отправил към морския бряг. Че като се разрезила една буря, страховите гръмотевици затрещели в небето. Мътни пенести вълни се разбивали с ярост в скалите. Старецът отчаяно завикал златната рибка. Викал. Най-накрая тя подава глава от водата. И слушала го мълчаливо, а после, без да продума, плеснала с лъскавата си опашка и отплувала
да се не видяла. Седнал той да я чака, но рибката все не идвала. По едно време блеснала ярка светкавица и в далечината рибаря видял, че на място на прекрасния му дворец се е сгушила старата му колибка, а пред нея се въргаля пробитото корито на бабата. Тръгнал той към къщи. Вървял и не знаел какво да си мисли. Жена му го посрещнала на прага, обляна в сълзи. А още що ме видял, рибарят взел да я хука. Така ти се пада, глупава жено. Вместо да се радваш на това, което имахме, ти не спря да искаш още и още. На другия ден той отново отишъл за риба. Така направил и на третия ден. И при всички останали дни. Но никога повече не видял дъщерята на морския цар.